Къги, Лаймер, как си хакнал всичка? Снимай пала, как ти не са затворени. Я, хайде! Знаеш как беше жумея, как жумея? Знам аз как жумея. Може да махнеш цара лица от ръката, но слушаш нещо друго, няма да разбере. С тези затворени ти очи, виж. А, той сега са затворени. Ей, затвори ги! Не ти очи от ей! Та ти жума ли къде ли е царевичка, а? Да. И Алекс ли? Я затвори очишките, тук ти идеш. Затвори очишките, Боби. Ай, сега гръска царевица. Байджос. Снимахте. Ланците купуват царевица купил. Да, 24 кучана. Мама, Алекс Big Girls. Да, okay. Вие сте Big Girls. Я кажи мама къде работи? Пункта. Ам Влади, Влади къде работи? Пънката. Ам тати? Пънката. Навънка ли? Навънка ли бе? Ам ти къде ще ходиш със самолетчето? Тати е Ти къде ще ходиш със самолетчето, Боби? България. И кога ще идиш в България? Хеликоптер. О, да! Вчера видя хеликоптер. Хеликоптер ли видя? Да. Къде го видя? В небето ли? В небето. Как правиш хеликоптера? Да, ти прави, да. Ти в България кого ще видиш? Кого ще видиш в България? Ама, мой. Ама, че още не си изгръска. Виж колко зранца има. Вайде, айде гръс, гръс. Ти като Лади ще издеш сама ти кучанчета, май. Тя на Лади прилича, само иска да е супа топки. Знаеш какво е топки ти? Не става бульончето. Да, то те и седи. Та-да! Одан! Не, не си Одан. Виж къде има още. Виж къде има още. Виж къде има още зранца. Хайде, хайде гръс, гръс. Вкусно. Та-да! Та-да! Я виж сега и те напред, завърти кучанчето да видиш къде има другите зранца. Завърти го и те. Къде другите има зранца? Има ли още? Зранцето, Анкъл, вие специалиста по кучанчето. Ще видиш утре като се изкъка си. Оле ли, ужас. Къде ще има зранца? Утре ще има доста зранца в памперса. Just one more. Са звери. Получите още два чифта буйки. Кой купи буйките за вечер? Кой купи буйки? Мама. Мама не купи буйки? Какъв цвят са? Аз не съм ги виждала още. Бяла. И черно. Бяло и черно ли? Скажи да си избършим ръчичките. Скажи салфетка. Искаш да ги измием ли? Да. Хайде, лодка. Пусни ми Е, сега ще си пилади милк. Дади? Да. Тъмно. Тъмно навънка, да? Тъмно. Навънка е тъмно. Има луната. Има луната, бе? Да. Стига, стига. Я виж какво има така. Виж какво има така. Ма го хвани с двете ръце. Царъцата е вълшебна тя. А отдавна ли се? Скаш ли седнеш от Влади пак? Скаш ли седнеш от Влади? No. No? Окей. Okay. Шкафа е напред, назад от нас. Ади, камер. Къде ще ходим? Пускай какти. Да пуснем какти? Не. Хайде. Знаеш как да спореш, милото?
Да, с червеното, нали? Да.